Напрежение в некоалицията. Часове преди връчването на мандата от ГЕРБ СДС обявиха в извънредна пресконференция, че връщат празен мандат и България отива на избори, ако до днес до 12 часа не се разбере с Продължаваме промяната Демократична България по спорните моменти. Втората политическа сила също насрочи извънредно изявление. Продължаваме промяната Демократична България призоваха за спешни разговори с ГЕРБ СДС още тази сутрин, преди връщането на мандата. Сложната политическа обстановка коментираме с нашите гости. Те нямат нужда от представяне, но все пак ще ви ги представя. Доцент Борислав Великов, председател на 39-то Народно събрание. Тук при нас е и Красимир Премянов, председател на Съюза на тракийските дружества, и Валентин Василев, бивш министър на транспорта и туризма в правителството на Иван Костов. Здравейте, господа. Здравейте. Здравейте, благодарим за поканата. Здравейте. Сега, преди да започнем нашия разговор, предлагам да чуем кратък откъс от двете среднощни изявления. Казвам среднощни, понеже е късно вечерта, в 9 и в 10 часа извикаха всички представители на медии, да чуем какво си казаха и ще коментираме. В този вариант, наистина, няма вариант за 7 дни други преговори, няма никакъв вариант аз лично да участвам в каквото и да било свързано с втори мандат. Затова логичното действие е утре да се върне папката. Ако нямаме ние много голяма яснота до утре, до 12, по отношение на исканията, които сме поставили на масата. След толкова много дни на разговори и преговори, повярвайте ми, ако е искрено това, което е говорено, не мисля, че имаме нужда от дни още, за да може да финализираме това, което искаме ние в момента. Отиваме по-скоро на нови избори. Това може да бъде вашата новина. По време на преговорите даже колегите поискаха допълнителни министерства. И тук аз ще ги изчета, защото са готови да ги дадем в момента. Утре Мария Добрин може да вземе мандата, имам още 7 дни. Нищо не предполага, че сега трябва да се взривява каквото и да било. Доцент Великов, да започнем с вас. Как си обяснявате тези изявления? Политически блъф ли виждаме буквално часове преди 12 часа и да трябва да се върне мандата на президента Румен Радев? Трудно е да се коментира при положение, че нямаме достатъчно информация, но това, което може да се каже, че действително изглежда безотговорно сега от 12 часа да се върне празна папка, при положение, че Конституцията дава възможност за още 7 дни да се уточнят спорните моменти. Видяхме споразумението или проекта за споразумение. То се изглежда съвсем нормално. 15 може да предположим, страници. Да, може да предположим, че кадровите промени, свързани с осигуряване на 2/3 от мнозинството, свързано с участието на ДПС, част от тези спорове, които се водят без да знаем точно какви са позициите, но все пак аз бих предложил на Бойко Борисов, ако случайно ни гледа, да даде, той обича да дава, да даде още 7 дни и днес само да се приеме мандата, а още 7 дни. Те това призоваха вчера да продължаваме промяната да се намеси Бойко Борисов. Да, да се намеси Бойко Борисов с тежката си дума, да удари по масата и каже, давам още 7 дни на тази коалиция. Трябват или не трябват още 7 дни, господин Василев, за да се случат тези преговори, за да приключат по нормален начин, а не по този начин, защото от Продължаваме промяната Демократична България казаха, ние не разбираме защо е този ултиматум до 12 часа, след като Конституцията ни дава възможност за още 7 дни. Това е игра на нерви до последния момент. И аз мисля, че наистина Борисов ще се намеси в днешния ден до обяд и ще има правителство. Но това в никакъв случай не решава проблемите, защото различията са много големи, недоверието е голямо, конфронтацията е голяма, борбата за избиратели е голяма, така че не съм оптимист за бъдещото правителство, иначе мисля, че днеска ще се стигне до някакво разбирателство. И няма да е празна папката. Мисля, че няма да е празна папката, защото този, който предизвика избори, ще понесе все пак някакви последствия на евентуални бъдещи избори. Освен това, по време на предизборна кампания, тези две политически сили ще влязат в много тежка конфронтация, ще изпокарат още повече. И когато получим горе-долу същите резултати на следващите избори, преговорите ще бъдат още по-трудни. Затова по-добре е сега, отколкото по-късно.
Господин Белянов, вие разбрахте ли на кого какъв му е проблема? Едните казват, споразумението не ни харесва, трябва да бъде доизчистено. Другите казват, министерските постове трябва да бъдат изчистени. Те са в основата на политиката, която се води. Виждаме едни 15 страници. Общо взето наистина има от двете страни, който каквото е поискал е записано в този общ документ. Не искам да гадая. Това са процедури, които ни променят политиката. Според мен тревогите идват извън тези взаимоотношения. Виждате, че цените растат. Има много нерешени въпроси. Тук в този обхват това не го виждаме. Така че в крайна сметка единственото, което може да спестим, ако отидем, за да не отидем на избори, и да има пълноценно правителство, което да функционира в рамките на тази политика, без да очакваме съществени промени. Аз лично мисля, че интересът на двете формации ще наложи да направят взаимни компромиси и ще направят правителство в крайна сметка. Така мисля. Като казвате, че не мислите, че ще има съществени промени, това ли ще бъде ключът? И вчера Асен Василев го каза, че няма да има промени по състава на Министерски съвет. Това ли ще бъде ключът да се случи това управление, да се сменят само местата на премиера и вице-премиера? Аз мисля, че не е това проблема. Въобще не е проблема в министрите. Друг е въпросът, че сменяйки така министри през месец-два, нищо не се получава. Какво стана в съдебната система? Каква реформа стана? Нищо не стана. Значи, приеха се някакви промени в Конституцията на хартия. Оттам нататък нито главен прокурор имаме, нито Висшия съдебен съвет е променен, нито има напредък по знаковите дела. Нищо не се говори по този въпрос. По случаите с нотариуса и Пепи Еврото. Тоест, съдебната система, реформата до тук е само някакви добри пожелания и леки промени в Конституцията. Същото чувам, непрекъснато се говори за реформи, реформи. Аз не виждам реформи нито в съдебната система, нито в образованието. Продължават да се продават, купуват и раздават дипломи в различни измислени частни университети. Сега няма да има и такси за студентите. Такси, айде, за държавната поръчка, разбирам така. Доста спорен въпрос. Да, доста спорен въпрос, но все пак има някаква. Но това, че тук се навъдиха десетки университети, които раздават дипломи, това рефлектира върху за бъдеще много години напред, върху нашите деца. Какви дипломи получават, какво образование получават, могат ли изобщо да работят с тези дипломи. Да не говорим за здравеопазването. Тоест, много се говори за реформи, но за сега аз не виждам сериозни реформи. Да се стават правителство, да сядат, да махат министри, които не си вършат работа и да решават реално проблемите. Аз това разбирам управление на държавата. Как разбирате вие, доцент Великов, изказването на Мария Габриел и на преговорники вчера, че ГЕРБ не се чувстват като достатъчно добре приет партньор? Общо взето ги третират като партия, която няма право на глас, а в отсрещната страна чуваме, че даже са готови на отстъпки и 7 министерства да получи ГЕРБ. Външно, вътрешно, иновации, екология, образование и култура. Е, как даваме 7 министерства и от другата страна ни казват, ми ние не сме равен партньор? Това означава, че това е само върха на айсберга. А това, което е същината, ние не можем съвсем да я доловим, но тя е свързана именно с тези мнозинства, две трети мнозинствата и с реалните проблеми, за които и господин Василев току-що каза. Ние очакваме от ППДБ и ГЕРБ-СДС действително да стигнат до споразумение и да работят. В крайна сметка трябва да се загърбят такива по-дребни проблеми, да се намерят формулите. Да, на времето имаше квотни принципи по време на тройната коалиция, но в крайна сметка и тройната коалиция, още преди това правителството на царя, те бяха полезни за страната и до сега се оценяват като полезни периоди. Така че да се изкара целият мандат в цената на взаимни компромиси, но да се свърши определена работа. Как може те да не се договорят за законодателната програма? И това е основата. Безобразие направо. Плана за възстановяване и устойчивост. Той се забравя в момента. Там губим пари, защото първо не приемаме достатъчно закони, които са свързани с този план. След това бавно работят
административно-бюрократичните органи. По оперативните програми също имаме забавене. Това са важните въпроси, които интересуват хората и за които може би е по-важно да има някакво развитие, за да бъде ниска инфлацията, да има брутен вътрешен продукт, който съответства действително на реално показаното, а не някакви такива, разбираме, че и в отчитането на брутния вътрешен продукт има някакви проблеми. Така че ние очакваме тези хора да заработят. Заработването не е свързано с извиване на ръце. Господин Премянов, какви реформи може да очакваме? Защото и това, което каза Христо Иванов на вчерашният брифинг, е, ние искаме ясен ангажимент за реформи и няма да отстъпим от това. Както чухте моите колеги, те са мои пропоненти, защото казах, че политиката, която се води, не съответства на това, което е потребно за страната. И аз още един елемент иска да поставя. Въпросът не е какво ще каже Христо Иванов при цялото ми уважение към неговата роля в Продължаваме промяната. Въпросът е какво ще кажат хората. Хората дадаха много сериозен сигнал, че не вярват на нито една от политическите сили в нужната степен. Тоест на тяхната политика, която предлагат. От тези взаимоотношения по повод процедурите за съставяне на правителство, проблемите не се решават. И съм напълно съгласен с доцент Великов, че въпросът е на отговорното отношение към проблемите, които са на дневен ред. Те не са малко, но проблемите на хората също никак не са малко. Обесценяват се техните доходи. Това число на пенсионерите, които са голяма част от българския народ. И второ, да сте обърнали внимание дали има като сериозен акцент на намерението на комплексната политика справянето с демографската криза на страната. Вижте, инвеститори не може да има в България, при положение, че не могат да намерят работна сила в България и специалисти. Тоест има комплекс от проблеми, с които трябва да се захванат управляващите България. Тук ние идеологизираме проблема. Въпросът е на умение да представиш политика, която хората ще подкрепят. И това е най-големият мандат, който може да получи едно управление. А как се разберат отделни персони, кой какъв ще вземе, на практика това не е съществено. А не е ли по някакъв начин всичко това обвързано с темата регулатори? Регулаторите са тези, които помагат държавата да върви в правилния коловоз. Това са Комисията за енергийно и водно регулиране, Комисията за защита на потребителите и всички тези институции, които държат влака да държи в правилните релси. Вижте какво е записано на споразумението на седма страница. Страните се въздържат от излъчването на кандидати, които са с поляризиращи политически профили. Но в същото време чуваме от Христо Иванов, че няма лошо ДПС, ако имат експерти, които са доказани, ние ще ги оценим и ако си спечелят конкурса, нека те да поемат регулаторите. Как си го обяснявате това? Ами, регулаторите наистина са важни в държавата. Въпросът е защо до сега не бяха сменени. Те всички са с изтекъл мандат. 9 месеца минаха. 9 месеца тези хора управляваха в коалиция или не коалиция, или както и да е. 9 месеца държавата остана с по-малко от 30% от регулаторите. Тези са с изтекъл мандат, не си дават много зор. Не искат така да поемат някакви рискове. Този спор не води до нищо добро. Въпросът обаче е, че ние в страната нямаме нормална, устойчива във времето, с ясни приоритети и политическа сила. Обществото ни е разделено. Едните казват, ама вие с вас не можем, ама хората са гласували за тях. И за ГЕРБ, СДС, и за ППДБ. Ситуацията е много сложна и това нагнетяване в обществото на нови разделения, нови спорове, къвги, битки, не води до нищо добро. Когато има политическа криза в една страна, нищо друго не върви. Нито икономиката върви, нито реформи се правят, нито еврозона, Шенген и така нататък, да не ги изброяваме тези неща. И политическата нестабилност, според мен, е най-голямата пречка за развитието на нашата страна, но това така сме урисени. Защо обаче виждаме непрекъснато прехвърляне на отговорност от едните и от другите? И ГЕРБ вчера няколко пъти казаха, всичко, което се е случило през тези 9 месеца е благодарение на ГЕРБ. От другата страна пък Продължаваме промяната и те казват, но всичко е благодарение на нас. Е, значи благодарение на двете. Благодарение на двете, те нали управляват заедно, да. Но това, ако продължаваме
тезата на господин Василев, да предположим, че има нови избори. 2-1 след там, колко се пада, началото на юни. Това какво полезно ще бъде за държавата? И колко по-различно ще се разпределят силите? Да, първо няма да бъде по-различно и второ, какво ще е по-полезното? Ние ще загубим няколко месеца, може би половин година. Президента ще се затрудни. Със служебно правителство? Как ще избере той, кой ще бъде начало на служебното му правителство? Той самия каза ми каква отговорност мога да носи при положение, че аз трябва да избира някой от тези хора. И никой от тях няма да носи след това отговорност пред мене, примерно. Така че натрупват се много проблеми, които не са полезни за страната. Новите избори няма да доведат до нищо съществено, както казвате и вие. Ще се загубят сумати пари по плана за възстановяване и устойчивост, вероятно и по оперативните програми, макар че там по-лесно могат да се наваксат. И в крайна сметка вземат се решения, включително това, което намекнахте за освобождаване от таксите за студенти, докторанти, държавна поръчка, която според примерно Асоциация на индустриалния капитал в България и други работодателски и синдикални организации, е вредно. То принася за някакъв допълнителен дисбаланс между това, което е необходимо за страната и това, което ще се произведе като, може би, безработни висшисти. И в крайна сметка, в последния момент, когато правителството е в оставка на миналото му последно заседание, да се правят такива предложения, които не са полезни за страната. Не се мисли за страната. Това е лошото. Господин Премянов, трябва ли наистина да бъде подписано едно такова споразумение, като това, което бяха разпространили от Продължаваме промяната Демократична България в рамките на 15 страници? То какви гаранции ще даде? И вчера Асен Василев каза, според мен има измислена политическа криза. Само ни плашат ли сега с тези среднощни брифинги, които виждаме? Вижте, всяко споразумение може да бъде подписано и нарушено. Това зависи от добрата воля и отговорността. Но това, което искам да споделя, е да продължа това, което казва доцент Великов. Аз бях комисията по новата конституция, която беше приета в Великото народно събрание. Механизма на служебните правителства не е наш патент. Той е взет от опита на много други страни. Той работеше дълго време. Сега навкараха с промените в конституцията в такава трудна ситуация, да ви кажа, с евентуално служебно правителство, че изборите, които уж решават политическа криза, могат да навкарат в нов проблем. Как да се състави служебно правителство? Кой носи отговорност? Ами ако президента върне проекта за Министерски съвет, който избран е от него министър-председател, какво правим? Това въобще не е разписано в Конституцията. Решение на Конституционния съд няма. И второ, мисля, че трябва да подчини политиката на някакъв тип национално самочувствие и отговорност. Не говоря за национализъм, за патриотизъм. Чета така, следя тази тема покрай търкийската организация, трябва да ви кажа, голям дефицит е патриотизма и любовта към нашата история собствена. В учебници на децата това е голям проблем. Паметниците. Моля? Паметниците също така. Паметника ли казах? Паметниците, които имаме. Паметниците, които имаме, разбира се. Вижте, ние вчера открихме паметник на отец Александър Чакарък, Плодене. Това е инициатива на Тракийската организация. Църквите там са възстановени по инициатива на Тракийската организация. Дойде вице-президент на тракийци от цяла България, за да покажем едно отношение към историческото минало и към хората, които служат на българщината и Българската православна църква. Зато и правим и том втори на енциклопедия Тракия. Затова метростанция Тракия има направена, която всичко това е свързано с националното самочувствие и патриотизма, който в висока степен листва. Аз не казвам да вървим против интеграционните връзки, които имаме. Но в рамките на тези наши задължения има достатъчно място за себеуважение. Аз, тъй като отворихте дума за споразумение, просто е невъзможно да се управлява в коалиция без споразумение. Хората... Но не го ли видяхме? 9 месеца управляваха без нищо черно на бяло. Еми, видяхме какво се получи. Какъв е... Направиха си експеримент, така да кажем. Направиха си експеримент. И според мен тези 15 страници са крайно недостатъчни. Аз съм следил коалиционни споразумения, примерно в Германия, ще ви кажа. Там са стотици страници. Там всичко се договаря. И закони, норми, данъци, субсидии и така нататък. Ама и тук имате записано в коалиционното споразумение регулярни срещи всяка седмица да обсъждат графика на Народното събрание, как ще гласуват, как няма да гласуват. И хубаво, но те предварително, ако не са се договорили как ще управляват
имат големи различия, като се събират всяка седмица, най-много още повече да се изпокарат. Затова това е един вид договор между политически си, както договор в икономиката, в правото и така нататък. Както те се изразява, да имат ясно поети ангажименти от тук нататък през следващите 9 месеца, какво ще се случва според вас? По една прогноза да дадете, защото знаете, днес се връчва първия мандат. Ще бъде ли изпълнен този първи мандат? Ще стигаме ли до втори или какво ще случи? Или направо отиваме на нови избори? Аз съм умерен оптимист. Така казаха, продължаваме промяната хора, демократична България. Да, сигурно са го казали и други. Но просто като така усещам нещата, мисля си, че все пак чувство за отговорност от тези хора, които ние сме избрали в момента в парламента, и дори да не са в парламента, но имат водеща роля, политическа роля, все пак, че при тях има някакво чувство за отговорност. То би трябвало да им позволи да направят взаимните отстъпки, които да позволят да има едно работещо правителство. На България трябва работещо правителство, работещ парламент. Такива дребни, нали, закачки и разписване, нали, на 25 с мнозинството, 2 трети, 85 без такова мнозинство, нали, са важни, но те не са най-важното. Господин Василев. И аз мисля, че ще се стигне до правителство. Но ако не се смени тона в следващите 9 месеца, те имат достатъчно време да си преговарят на 4 очи. Не е необходимо всички, така да кажа, кирливи ризи да излизат пред обществото. Малко се обърнаха ролите. Продължаваме промяната. Сега призовават ГЕРБ СДС да не връщат празен мандат и всъщност да не тласка държавата към избори. Да. Нещо, което значи, пък преди беше от другата страна. Значи, политическият театър става безинтересен вече. Едно и също се повтаря с месеци, но моята прогноза е, че ще има правителство и ако нещата потръгнат, може би ще се стигне до управление 4 годиш. Господин Премянов, ще има ли правителство според вас и дали ще е същия състава на Министерски съвет? Това не е свързано с моят оптимизъм. Моят оптимизъм очаква нова политика, по-добра, която решава проблемите на хората. По отношение на този момент от нашия политически живот, ще има правителство според мен, защото интересен на политическите сили, които го съставляват, предполагат да отиваме на предсрочни избори. И това, което господин Василев засегне, искам само да го разширя. Голямата отговорност на парламента и институциите е да не се пропонизира политическото говорене и диалог. Не може да се излъчват битовизми, груби думи и примитивен език, защото това засяга цялото българско население и възпитанието на младото поколение. Тази отговорност политиците често я забравят. Слушам ги как говорят, като че ли в кръчмата или на седянка. Да не ги е грижа за добрия образ на парламента. Затова парламента има в момента много ниско доверие у хората. Затова ще е интересно да проследим от тук нататък как ще продължи диалогът между тези партньори. Ще станат ли истински партньори с коалиционно споразумение? Ще видим, очакват ни. Както казахте, до 2 часа ще разберем какво ще се случи. Бяхме оптимисти, дано не бъркаме. Ами ще видим, да. Интригата ще се разпрете, може би след 2 часа в 12 часа. Всички чакаме с интерес да видим какво ще направи Мария Габриел.